Аз се изправям срещу насилието над жени, защото не мога да мълча. Мълчанието ме прави съучастник в това престъпление. Изправям се срещу насилието над жени, защото искам да живея в един свят без насилие, на свобода, достоинство и справедливост. Аз се изправям, защото не мога да приема насилието над по-слабия. Аз се изправям, защото насилието срещу някой друг е насилие срещу мен и детето ми. Изправям се, защото изправеният човек е свободен човек. Изправям се, защото не искам да живея на колене и защото танцът е свобода.